главите. Ще те докарам до състояние, в което да съжаляваш, че някога си решил дори да ми споменеш името. Защото прави един клип, този нещастник там с един наш тук. Уж човек дет уж е с нас, който ми обяснява как го познава от 30 години Стоян, били там от дете, ходи иначе. Аз му говоря някакви неща, той на другия ден е в Бургас да му носи наркотици. Съжалявам много. Няма стане тази работа. Мисълта ми е, че мен не ме интересува тя работа. Пак ти казвам, наркоман Колев. Другата седмица ти ставаш национален проблем на институциите. А аз като дигна джабала, дигам джабала качествено. И ще те доведа до там, ти да съжаляваш 300 пъти, не е да мислиш за тениски, мерчендайзинг и т.н. Ами ще мислиш какво ще правиш от тук нататък психиатрията. Ще мислиш, ако не в ареста. Това е положението. Има достатъчно данни, доказателства, аргументи, фактология, по която да те докарам до там, да бъдеш подведен под отговорност. Дали ще е по закона за здравето, дали ще е по смисъла на наказателно-процесуалния кодекс, дали ще е по смисъла на гражданския кодекс, този, който ние си градиме като общество, е друга тема на разговор. Ще видиш още утре на обяд, ти казвам, има парламентарен контрол, слушай ма добре, какво ти говоря, наркомане, нещастник, измет. Утре лично ще питам вътрешния министър, до кога ти ще продължаваш да бъдеш такъв какъвто си и да вредиш на младите хора в България. Да си тук част от средата и не да ми се чуди Иван Демерджиев, какво се случва в Благоевград. Не да се чуди каква ще бъде битката, ами първата битка, която трябва да проверя е задържан. Арестуван, прокуратурата 72, постоянно задържан и да те видя докъде ще стигнеш. Депото там ареста и това е. Обещавам ти, гледай ма хубаво, какво ти говоря. Правете си скрин рекордингчета, качете му ги, ако искате, отгоре на газа си му ги залепете. Ще те доведа в състояние, в което ще съжалява, че някога си ми споменал първо името, второ, че някога си решил да се правиш на дръж ми шапката тук в мрежата, дали ще си промениш говоренето, дали ще влезеш в друг смисъл и словоред на приказки, си твоя работа. Какъв сценарий ще измисляш, в какъв сезон ще влизаш, кой ще ти бъде режисьор, сценарист и изпълнителен продуцент, не ме интересува. Човека, който ще спре продукцията, в която участваш и ще те доведе до там да разбере, че реалността е друга, се казва Симон Милков. Не е Бериша, не е Джоков, не е Моков, не е Поков. Да бъдем наясно, аз не съм тях. Много трябва да си наясно. Нямам респект към такива хора. Щото штракваш и заминаваш. Ясно ли е? Живеем в такава държава, в която просто за 50 стотинки до свидания. До свидания. Чао, че. Заминаваш. Това е положението. Не си намерил човека. А аз щом съм решил, че влезеш в моето полезрение, щом си те поставям за хикс и за таргет, чао си. Това е положението. Гарантирам ти го не на 2000, на 200 000%. Няма и сила, която да ме спре. Мога правиш каквото пожелаеш. Не ме интересува там. Слайнаря е говняра от планината. Правете си каквито искате постановки. Не ме интересува. Не ме е страх от вас. Нямам никакъв респект към вас. Никакво уважение. Вземам ваете катета Софиечица, смачквам и изхвърляме там долу да вървите някъде долу по ниското да се ориентирам да гледам. Да не бъда стъпя и да вас мачкам. По буквичката на закона ще те преведа в състояние, в което да знаеш, че в тази държава има някакво гражданско общество. И ти трябва да се съобразяваш с някакви нормални обществени порядки. С нормални обществени взаимоотношения. С това ти, поведението ти, състоянието ти, съществуването ти в мрежата да бъде по смисъла на някакви, ако щеш, неписани правила. За да може тези млади хора, които те гледат, да намират някаква полза от тебе. Никаква полза няма от тебе. Ти си отайка, дъно, калтак, мизерник, бездарник, безполезник. Ясно ли е? И като си решил да се държиш така с някоя жена, затваряш се вкъщи, бия, шиба я, чука я, дава и наркотици, пак я шиба и пак я чука и не ангажирай с това. Ясно ли е? А пък тя, че е достатъчно глупава да се подлага на подобни неща, това не е мой проблем. Аз какво трябва да направя, ще го направя и гарантирам, пак казвам, скрин рекорднете си го. От другата седмица ти ще бъдеш по-тих от водата и по-нисичък от тревата. Гарантирам ти го това. Най-малко като дръниш 2-3 телефона, ще ти кажат много добре, че Симон Милков задна не дава. Ако ще коцкаш прей, нема и бе. Ще те вкарам просто в неполезния кръг на действия на някои хора, които се въртят около тебе. Ще се чуят къде изкара 2 лева. Включително и говняра от планината, който
се е покатерил на гърба ти, благодарение на това изкарва 2 стотинки, да не говорим за някои други нещастници. Дето оня ден ти носиха наркотици у вас. Имам го заснето. Не ме интересува. Вземаш ли, не вземаш ли, на какви лекарства си, какви наркотици употребяваш, от кога не си употребявал, боли има цялата шутка за тебе. Боклук такъв бездарен. Не ме интересува кой ти гърбина, на кого пари ти въртиш, на кого пари ти переш, чии коли караш, как си ги купил. Това ще го установява компетентната институция. Аз съм човека, който има достатъчно капацитет, достатъчно сърчице и ташаци, да те вкарам там, където трябва да те вкарам. И ще го направя, защото не ми пука кой си, не май бек мой мърско разполагаш, каква аудитория, какви келеши, какви келемета. Ясно ли е? Боклук, бездарен, ненамазен такъв. Да не говорим, че ако искам пак по друг начин да се разправим с тебе, от позицията на просто мъж към мъж, мога да се отбаря поне на 5 човека, където казвам ти ще ми дойдеш на крачка. Няма да има лайфове. Просто ще ти кажа, утре е там и не мога мръднеш. Много добре го знаеш. Ако не, ще ти го демонстрирам. Просто е, елементарно е.